Връщаме се обратно в студиото. Започваме разговора за моча, за парчетата на моча. Човек се как да ви просто въпроса, но Не ви ли заболя сърцето, като разрязахте от на българската майка? Като разрязаха. Но а, да кажем, че вие сте една от тега. силите, които натискаше това да се случи. Ами, как да го кажем? А... Когато областния управител госпожа Вяра Тодева преди 5 месеца каза, че започват демонтажа. Тя каза, че има страшно работа завършене. Документално, за да бъде всичко юридически изрядно, но и чисто физически. Тоест там трябваше да се направи обстоен. Просто да се види, какво е състоянието на пазника. Това, което направиха инженерите, които се качиха горе и го разгледаха, видяха, даже показаха едни снимки. Как краката на паметника имат по 2-3 см цепнатини, самата скулптура е куха. Така че, ако се беше случило както хората си представят, това нещо се хваща с един кран, режат се краката и се вдига във въздуха, момента в който то се вдигне във въздуха, то най-вероятно щеше ще да се пръсне на парчета като хръмти дъмти. Супер! казвам аз, вие, хората, които искат това нещо да бъде взривено така публично за... Или претопено, може. Така, за, за разкъсаме да... с, а, как кажа, с историята на доминация от страна на СССР, но решението, което се взе, беше много по-компромисно. Фигурата се демонтира, сваля се, реставрира се и отива в музей. Защото в крайна сметка това е част от историята ни. В музей ли ще отиде? В, град. В, в момента а, това не е решено. Важното е, че докато водим разговорите, къде да отиде, е свален. Монументът вече не е 8 метра статуя, а е 4 метра статуя, защото половината беше срязана. Към колко е часа сега? 11.40 в Сълтен? Надявам, може... над... надявам се, въпреки снеговалежа, хората, които работят там, а, така бърза, успешна, безопасна работа, и а, така да свалим тези скулптури, защото факт е, те са създадени от талантливи български скульптури. та те са символ на времето си. Наистина смятам, че ще е полезно а, те да бъдат, а, как да кажа, запазени с цялата история. Защото цялата история е, че първоначално този паметник е бил много по-нисък, а той е бил вдигнат толкова голям, защо? Защото в Сливенския Балкан е обикаляла горянската чета, превожена от Георги Търпана. Тя е разбита на 12 декември. Да. Точно на 12 декември, точно на 12 декември, и никой не може да му убеди, че това е случайност, беше отрязана ръката с шпагина. Ето тази ръка, която виждате, която в продължение на 70 години, беше най-високата точка на най-високия паметник в цяла София. Точно на тази дата паметника издигнат, за да покаже: ние смазахме антикомунистическата горянска съпротива. Избихме ги. Като кучета ги избихме. Но вие не си мислете, че дори да направите нови чети, да направите въстание, ще ни свалите. Защото и да ни свалите, ще дойде Червената армия. Защото властта на БКП се е крепяла на Държавна сигурност, на милицията. И на идеята, че червената армия идва за няколко часа, ако народа земе, че се разбунтува. Та да, всички са го знали, този паметник символизира това. Не дейте да знаете много, защото както стана в Германия, както стана в Унгария, както стана в Чехословакия, така и тук ще дойдете. Този паметник е една заплаха. И не случайно неговите защитници в цялото Вайкане, каква невероятна културна ценност е, как трябва да пазим историята си, как е български паметник, някъде между другото казват, вие после ще го дигнете отново. Защото какво? Какво? Те ни плашат. Нали? Те ни казват, а, бе, армията ще дойде пак. не Това е един насъден страх. Червената армия ще дойде. Ще ви го кажа така. Понеже говорят за майката с детето. Когато моята баба, баба ми Богдана, е била дете, тя е имала две сестри и са живели в град Батановци, който е до Перник. Когато идва червената армия, тя е седяла три месеца под ключ, за да не бъде изнасилена. Тя е ли сестрите? Три месеца е седяла под ключ. Ния баща е пазил, за да не дойдат тези мародери да изнасилят. В град Батановци е имало изнасилвания на жени. Затова всички са си крили така жените и децата. И не просто са били ужасни тези мародери, те са били толкова ужасни, че техен офицер ги е застрелял. Ето това е направила Червената армия. Нормално е ние като общество да имаме травма, че пак ще дойдат тези хора, че пак ще ни откраднат животните, пак ще ни откраднат парите, златото, часовниците, ще изнасилят жени, деца, майки. Когато Червената армия влезе в България, България има три самолетостроителни завода когато се изнася, всичките заводи, всичките машини, всичките части, това е изнесено, разпръчатосено. Нормално е днес хората да имат страх, че това може да се повтори. Че това, което си създава от цял живот, събирал си, ще дойдат едни орди, както виждаме в Украина. Какво прави руската армия в Украина в момента? Да, според руската пропаганда, тя е там да защитава руското младсинство да ръбъра, да ръбъра. Ама руснаците какво? Кредат перални, защото нямат перални крадат каквото намерят, защото нямат, защото те са някакви войничета от някакви бедни села, някъде из Руската пушта, където те нямат тези неща и те влизат в домовете на украинците. Пак по-бедни казват... от българите. И ка казват колко богато живеят. Колко богато живеят. Мечте руснаци, ако дойдат в България, те се фанат за главата. И това не е първия път. Но, не, ние имаме едни много интересни описания. Руската армия, когато влиза по време на последната руско-турска война, 1877-78, идват руснаците и гледат е така с няколко корни очи. Това е записано. Казват, ма ние тия хора ли сме дошли да освобождаваме? Па те... той живее в триетажна каменна къща с отпред 2 метра зид. Има колко животни. Вижте с какви дрехи е облечен. Аз съм дошъл да го освобождавам. Аз дето имам дрехите на гърба си. И даже съм собственост, Защото повечето от руските войници в този момент са собственост. И цар-освободител не е цар-освободител, защото освободил България. А защото е освободил защото крепостните селени. Да, те са станали точно. пълноправни граждани. Последни от всички европейски народи. Руския народ стават пълноправни граждани края на 19 век. Руснаците в много българи имаме една така връзка на Би има обичам те. Биме, обичай ме. Защото как да кажа, това е едно съдомазохистично съществуване, в което българите, комунистите, русофилите, тях ги е страх, че ще дойдат, ще ги накажат вие, защо не поддържахте реда. Нали? Аз ги, до някъде ги разбирам тези хора. Те са патологично увредени. Защото те казват, това е български паметник, това е Бълга и веят руски знамена. Ние сме националисти, ние обичаме и веят чужди знамена. Хора, спрете се. Говорят ми за християнство и веят сърпичук. Нали? Това са взаимно противоречащи си. Не може партията, която е взривявала църкви и убива същеници, тя каже, вие в момента правите коштунство. Кое? Която унищожава християнската традиция в България. Ако се чудим защо има толкова много атеисти, всъщност е и това е наследството yeah. на комунизма. С късането на връзката. Защо в yeah. Польша, макар и католици, yeah. всъщност толкова повярващи, защото хората са си запазили това вътре в себе си. А тук защото... сме го скъсали. Полската комунистическа партия не е била толкова жестока, колкото българската комунистическа партия защото и там е имало хора, които са били да, такова е времето, но не са били толкова крайни и жестоки. Защото някакви хора казват, е вижте, във Франция, например, убиха 100 000 души колаборационисти след войната. Худе! ходе. Франция колко милиони, е, България и тя има 100 000 убити. Значи тук са много по-жестоки били. И то към кого? Към съседите си, към приятелите си, към съгражданите си. Защото това, което се случва след 1944 година, то е, то е завист, то е един разгул, един разврат. Дали, те са, а, ако четете документи какво се случвало? даже преди Народния съд, защото огромна част от осъдени от на Народния съд, те вече са убити, те вече са изселени, на тях вече им е взето. Всичко на Народния съд е просто така. Документираме реалността. Ти си осъден на смърт, нищо, си погребан. Е, е, е. Какво правим ние в момента? Ние лекуваме България. Ние лекуваме София. Защото свалянето на този момент, не той да е най-високия в София, заменянето му с български паметник там, това ще ни излекува. Тази заплаха, екзистенциална заплаха за живота, здравето, имотите ни, парите ни, всичко, което 70 години седи, когато бъде свалена, и там има български паметник. Паметник, който да го покажеш на детето и да кажеш ето бе, виж, ние сме държава на над хилядолетие тук. Имаме цивилизация, имаме култура, имаме битност. Имаме с какво да се гордеем. Когато има такъв паметник, малко ще се отхлаби тази това, как да кажа, тази хватка на страха, която обхванала много българи. Защото те се страхуват. Страхуват се да не дойде пак червената армия. Те ни предупреждават. Не дейте, че ще дойдат. Да, да, ама руската армия, в момента, която е наследник на червената армия, ми тя не може да... Тя е равностойна на Украина. Украина им се опъва до толкова, че те да не могат да продължат, те не могат да си постигнат вече две години целите. И тук е важно от учението, понеже е много такива симпатизиращи от руската страна. Излизат и казват, да, те, те, те вземат, нали, без... Ограничено им се набавя оръжие. Да, де, обаче пък от другата страна, Руската федерация, неограничено набавя жива сила, която жертва да, да ликвидира. Е, все пак а, не е като Русия да е сама. Тя получава а, военна и логистична помощ от а, Северна Корея, от yeah. Иран, Еритрея, мисля, че им бяха пратили малко неща, Сирия а, бяха пратили а, така военна. Да, не, не са сами. Да, факт, тилът на украинците е по-голям зад Украина да, седи... Да, но и демографския фактор е коренно различен между Украина и Руска. факт, но, но, в момента войните се водят, поне войната между Русия и Украина, ние виждаме, да, тя е и окопна война, т.е. имаме едно връщане към миналото, но виждаме и дронове, виждаме модерни техники. А, т.е. човешката сила е важна, но и модерните оръжия понякога накланят много баланса на силите. Лошото е, че тази война много скоро навлиза в третата си година. И освен всеки месец да умират по няколко хиляди млади момчета и от двете страни, нищо друго не се променя. Хвърлят се ужасно много ресурси, пари, но линията мърда с по километър напред-назад най-много. Надявам се, надявам се, там дипломацията да се намеси, защото очевидно военното дело е бесилно, не може да победи тази патова ситуация. Дипломацията е тази, която трябва да каже тежката си дума и да каже спрете, примирие, хайде сега да намерим нещо, което да устройва и двете страни. Тогава, може би, и в България ще поутихнат тези страни, защото ние сме много разделени. Нашето но... общество е в студена а, война. Хубавото, което ни спира от е това да почнем да се стреляме на русофили, русофобии и някакви други такива разделения, че нямаме оръжия нямаме организации, нямаме... Джавкаме се онлайн. Това е. Това ни спасява от... Аз имам друго виждане на нещата. Аз мятам, че ние на приказки винаги сме били големи, но когато... И не двамата с вас сме го усещали много пъти, нали? Когато готвим някоя акция или нещо такова, заявките и реалността каква е. За голямо е... съжаление го казвам. Или за съжаление, или за добро, защото пък има моменти, когато на българите много им се е с политическо насилие. Припомняме, периода между... не сме организирали никога Да, но... между 1919, например, и 1927, така. много хора са, как да кажа, били склонни на политическо насилие, политическа самозащита при насилие. И това води до една необявена гражданска война в България. Между леви и десни, между комунисти и антикомунисти. В момента пак има подобни настроения. Има хора, които много мразят другия лагер, дехуманизират го, отказват да има диалог. Но хубавото е, че това си остава на приказки. Действия за добро или за лошо няма. До кога? Мисля, че войната, когато приключи, даже и тези приказки така ще се разредят, ще се намали патоса и може би ще започнем като общество повече така да работим заедно в някакви общи посоки и цели. Не е ли тъжно, че войната в Украина допринесе за демонтажа на моча. Всъщност, това само показва колко българското общество не, не, не осъзнава комунистическата травма, която има. Ами не осъзнава, защото 90-те години ние бяхме твърде взети да оцеляваме. И страшно много неща, които трябваше да бъдат направени 90 те 91-та, 95-та, не бяха направени, защото тогава нямаше хляб, нямаше кисело мляко, нямаше работа, нямаше перспектива. Хората бягаха на тълпи, спасяваха се от България, защото тук нямаше нормален живот. Само държа да припомня, когато някой говори за 90-те години, че с две много малки изключения до 98-а година повечето време на власт е БСП. Така че, ако някой е недоволен, че Ще пенсиите, е, хиперинфлация, фалити да. на банки и така нататък, кой на вас БСП приименуваната БКП? Така че реално прехода в България започна 97 година. Тогава наистина сменихме економическата система. Преди това имахме няколко промени на нали? частичната а, така връщане на пари, връщане на имоти имахме някакъв опит за връщане към предишното, преди 44-та година имаше възстановяване на парти, нито една от тях не се оказа жизнеспособна. 90-те години в края, какво имахме? едно голямо събитие, взривяване на мавзолея. Но, ние взривихме мавзолея на Георгий Димитров. Да, той е съветски гражданин, но все пак е етнически българин. Ние премахнахме паметника 1300 години България, няма да му казвам народното име, в парка на НДК, а може би трябва. За мен е обидно. За мен е обидно, защото в крайна сметка паметника можеше да бъде спасен, според мен. Можеше да бъде реставриран, можеше да бъде, как да кажа, заедно с възстановяване на почета на първи и шести пехотен пол, които са били там и са унищожени от комунист, можеше да се измисли някаква композиция. Както е, съборихме го. Българските комунистически паметници, българските комунисти са съгласни да ги събарят. Там няма съпротива. Такава. Някой да помни тълпи от организирани хора да правят палатки примерно пред Мавзолея. Не. Паче за на чуждата армия. Изведнъж някакви хора с... в раб... работен ден, в работно време той излиза, сиди там денонощно някакви радикали. За да пазят на чуждата армия паметник. Не. Такова нещо за нито един от българските конституентски паметници нямаше. Не, ние сме като общество допуснали една морална развала да тачиш чуждото повече от собственото. Такова нещо няма в другите комунистически държави. Там започнаха да свалят комунистически паметници от тези на червената армия. Аз само да кажа, че утре в третата част на предаването е посветена изцяло за това наследство на съветските паметници, възхваляващи червената армия и комунистическите утре в държавите, включително ще говорим и за Берлини. Виена, защо и какви паметници има там и защо ще се пазят, но това утре. Сега, понеже остават няколко минути до края, Пловдив, Бургас, ще продължи ли? Ами, София... Как да кажа, поне гражданското съпротива. София а, дава пример за България. Ние сме държава, която в културен мащаб, нещата не идват отдолу нагоре, а отгоре надолу. Когато най големия паметник в София, на колонистите и изобщо към, започва да се реже. Комедиасти да ги нари, беше най-големия на Балканите такъв. Точно така. Та този паметник, когато виждаме как го демонтират на част по парченце, така, по лъжичка, нали, бавно, много така напоито, защото мога да го направят за един ден, но те, не, не знам, според мен това е защото много искат да запазят целостта на фигурите. Без най-шегата на страна. Да, това, това има съвсем инженерно обяснение. Това не е зарад дразен комунист. Просто така трябва да се направи, за да може след това да се завари и да стане готова цяла здрава фигурата. Иначе Но... имахме доброволци, които за един днес. Но, да, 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 да. Да, да. Но това се случва. Сега изведнъж има инициатива в Бургас, защото и там най-високият паметник е на Льоша, съветския войн. Имаше 2 метра бюста на Левски? Събщо... 18. 18... За... На... Ми, несправедливо е. А, също нещо <къхъх> се заговоря в Повдив, защото и там на местния тепето, като... е на Тепето, целият град го вижда. А Левски седи под едни в храсти, му. така на тъмно, нали, неосветен. Да? В му. Нали, да, хубаво. Пловдив има един много красив нов паметник на Съединението. Даже се чуват някакви така предложения. Паметника на Съединението, да отиде да на място отида. на Лош. И това моментално ще стане новия символ на града, защото много хора казват, ама вижте, то е много приятно да се качиш на хълма, пък гледката, пък на нали, нали, окей, супер, но там ще има български паметник, не чужд. Ако ще има войник, той ще е с българска униформа и ще символизира българската армия, българската държава, а не чужда армия чужда държава. Защото ние сме българи, а не нещо друго. И тук идва следващата битка. Демонтажът е половината работа. Ние не бива да се радваме много, защото свалянето на паметника, премахването му, без заместването му с друг символ е недостатъчно. Виждаме го при Мавзолея. Има хора, родени 2005, 2007, 2010 година, които си правят срещи на Мавзолея. Това са хора, които никога не са виждали Мавзолея. Но никой не помни статуята на Ленин в София къде е била. Включително възрастни хора. Питал съм ги. Покажете ми къде е била точно. То по правите, ако грешам тогава, не е имало и Карл такъв постоянен, който така. да, да така, че, Когато. Защото има и статуя на Сталин в Борисовата градина. Никой не помни къде. В смисъл, има историци, които ще извадат съм, ще кажат да, тук е. Но в човешката ни памет е изтри този памет, този символ. Защото е заменено друг символ. Така че на място на моча, е много важно да няма скейт парк, да няма празно пространство, трябва да има друг символ. И затова е важно там да има красив български паметник. Добре, благодаря Георги Драганов. Толкова от политиката на Брицел за днес. Утре продължаваме отново. Бъдете с нас.